След два месеца на пълна изолация от външния свят, проблемите в къщата изглеждат на съквартирантите като непреодолими препятствия, които могат да преобърнат живота им завинаги. Тази вечер за първи път Big Brother ще отвори очите им за събитията, които са истински съдбоносни. Събитията, към които нито един българин не може и не трябва да остава безразличен. За първи път звездите ще чуят стряскащи факти от външния свят, някои от които ще им се иска да не са истина. Big Brother ще проведе една игра с вас, която може и да ви шокира. Твърдение номер едно. Протестите в България продължават вече над 5 месеца. Истина или не? Истина. Студентите в България окупираха първо Софийския университет. Примерът им бе последван от техни колеги в цялата страна. Истина или не? Истина. Истина. Ректорът на Университета за национално и световно стопанство професор Стати Статев призова протестиращите студенти от УНСС да емигрират, щом са недоволни от управлението. Истина или не? Истина. Не. Лъжа. Не мисля, че може един ректор на университет да кара да емигрират младите хора от България. Абсурд. Не. Според мен не. Хората вече дигнаха ръце и това е истина. Армия от полицаи бе изпратена срещу студентския протест вчера. Стига. Лъжа. Арестувани бяха десетки. Мнозина бяха бития, протестът окървавен. Лъжа. Истина или не? Не, не е истина. Че е истина, Мари. Не знам вече ясно. Не е истина. Това е луда работа. Това е луда работа. Не е истина, абсолютно. Истина. Ето. Полицията блокира централните булеварди на София. И с нерици прочна сила разби блокадите на студентите, за да могат мерцедесите на депутатите да ги изведат от Народното събрание. Истина или не? Не е истина. Истина. Бяха влачени млади момичета. Е, затова искам да живея някъде другаде. Big Brother. Български евродепутати призоваха Европа да реагира на полицейското насилие в центъра на София. Истина или не? Истина! Трябва да е дано. Полицаи нахлуха по безпрецедентен начин в факултета по журналистика на Софийския университет. Остане гражданска война. Не, не е истина. Истина. Ако се случва всичко това... А сега, съквартиранти, настъпи времето за едно видео, което ще даде отговорите на въпросите, на които вие самите отговаряхте. Тези кадри са заснети от протестиращи. Роза била. Бъдеще.
Това не може да учи, да. Това не може да са кадри от сега. Не, абсолютно. Това не са от сега кадри. Сега разберете за какви свържите с този живот. Най-не шибаните ви тъпи истории. Добре, сега предусто като гледах какво дирдже, цяла България се дигна, за какво ни дадат оставка, да могат да мирни тоя народ? Лудост, жажда за власт. Жажда за власт. Това вече не си лука. Много са добри, много са готини. Въпрос. Става много страшно. Според мен България е пред гражданска война. Ето и твоята Никол, че тя е студентка ти. Какво става? Аз не мога да разбера. То вандали, че има, ма. Знаеш това не е нормално. Кокъл е много голям. И не стига за всички. Да. Как ще кажеш, че Боба на бъдещето на България, на хората, които учат в Софийския университет, и то емигрирайте. Ректора на университета. Разбираш, то нормален е. То не е нормален. Те нали затова учат тези хора, бе, да могат да се реализират в тази пуста България. Това е бъдещето на България, ще ги кара да емигрират. То, аз това не мога да... Аз като го чух това нещо направо, аз дори не може да секунда да си помисля, че е реалност, а то е истина. Абсурд. Позиция в университет. Абсурд, това аз не мога да повярвам, че... И се бой, човек, че правите дава образование. Не е възможно. Мене много страшно става. Това е луда работа. Те ще докарат България до гражданска война. Ама как ще спът тия хора с тия неща? Как ще спът? Не спът, бе, човек. Не спът. Имат деца, имат студенти. Всяко едно правителство трябва да подава своята оставка до момента, докато дойде това правителство, което няма да допусне протестите на своите граждани. Да, бе, да. Не, аз като видяхте и кадри, и аз съм на твоето мнение, че трябва да се подаде оставка. Просто... Аз обаче не мога да повярвам, въпреки че... Положението е много лошо. Е стигнал от там. Това е институт. Супер цинизъм. Какво има да влачиш студентите? Хората излизат на протест, искат да си дадат гласовете и да си изразят позицията. Как ще влачиш студентите? Хората са озверели. Това е самата истина. Вече не издържат, разбирате ли?